На срещата бе обсъдена идеята за дългосрочни партньорски отношения между Шумен и град с подобна роля и значение в Казахстан. И двете страни изразиха желание за развитие на сътрудничеството в областта на културата, туризма и образованието. Бе постигната договореност за провеждане на съвместна бизнес среща, на която да бъдат представени възможностите за инвестиции и економически контакти. Посланникът на Казахстан представи пред кметският екип постиженията и економическия напредък на страната. Кметът Любомир Христов покани госта да посети индустриалния парк, подчертавайки, че Шумен стои доста добре икономически на бизнес картата на България. Ще се радваме, ако сериозни инвеститори проявят интерес към възможностите да развиват бизнес тук, каза на срещата Любомир Христов. Той представи и възможностите за развитие на туризма, посочвайки, че ще се търси съдействието на туроператорски фирми, за да може Шумен да бъде включен в маршрутите за екскурзии и почивка на туристите от Казахстан.